Защото това младо семейство иска много истински. И аз съветвам всички млади семейства, вие сте лидери, служители, вие ще следите на Бога. Защото не е това моя дар или това моя талант, аз да ви го дам. Аз знам, че Бог е вродил във вас това нещо. Дори и сега да не го виждате, ще дойде време, ще казвате, един от там от Браковица имаше. Той ни го казваше това нещо, но не съм аз, Бог е. И тя ще служи за Бога. Хората казват с името си и това взимат, аз го изговарям от това. Но те са осъзнали нещо много силно. И това е всеки една младост, който да осъзнава, че всичко е дава от Бога. И да го дадат при Бога. Може ли църквата да се справи? И вярвам, че това е велико нещо, което днес ние правим пред Бога. И вярвам, че Бог е този, който взима вече ангажимент. Не е брат Любчо и сестра Борислава и нейните родители. Самия Бог взима ангажимент и загриженост за нея. За малката Борислава. Нали Борислава се казва? Да. Добре, ще помоля моята жена да дойде да сами. Заедно да се молим, защото ние вярваме, че в единството има сила. Амин. И нека да се молим и да ги издигаме пред Бога. Отче, добре, взимай. Свободя ръцете до малко. И ние имаме внуци, брат. Знам. Отче, в името на Исус, ние помазваме Тате. Ние помазваме малката Борислава. Нека огънят на Святия Дух. Нека силата на Святия Дух. Отче, благодарим, че Ти изпрати тук на земята с една мисия, Господи, да издига името Ти Божие. И аз те моля, Боже, нека Святия Ти Дух сега да изпълни и, Господи, до дълбока старост да живее и да вижда децата си, Боже, и да разказва Твоите дела, Владико, понеже Ти казваш, че те са от Тебе и Ти си казал, оставете децата да дойдат при мене. Ние предаваме в Твоята ръка, Исус. Помажи я, защити я, закрили я, нито една епидемия, нито една болест, нито един вирус да не се допира до нея. В името и кръвта на Исус. Молим Те, Тате, нека милостта Ти, любовта Ти, Отче, в името на Исус, помазваме майката. Господи, дай мъдрост, Боже, да възпитава малката Борислава. Нека Святия Ти Дух, Боже, да изпълни сърцето й. Господи, вземи ги в Твоята ръка, нека силата и помазанието, нека Святия Дух да ги обгърне, Тате. И нека наистина, Боже, да бъдат слуги за Тебе, да изговарят думи, които Ти ще им входиш, Боже. Молим Те за бащата, да му дадеш мъдрост. Той е глава на дома си, Боже. И Ти казваш, Боже, че бащата е този, който ще защитава семейството, децата. Молим Те, дай му мъдрост, Боже, да управлява дома си, да управлява децата си, Боже, да ги възпитава в Словото Ти, в името Ти, Боже. Благославям Ти, Боже, издигам Ти пред Тебе, Святи Душе, изпълни ги. Нека огъня и помазанието да бъдат и видими в сърцата в мощното име на Исус. Всички небесни благословения да дойдат в живота им. Предаваме ги в Твоята ръка и Ти благодарим за тях. Алелуя, в мощното име на Исус. Всички казваме. Амин. Добре, сега всички